За втора поредна година с благословението на дядо Серафим, Неврокопска митрополия организира една инициатива за младите християни в град Гоце Делчев, изложба, посветена на българските светии. Оказва се, че живота на просиялите по българските земи Божии угодници не е толкова познат на хората. От тази година в изложбата има и писмени творби. Тази година беше малко по-тематично насочена към паметта на Неврокопския митрополит Борис. Покрай инициативата за неговата канализация се организират доста неща, които да популяризират неговата памет, тъй като считаме, че той е един от съвременните свети на нашата църква, който трябва да намери своето подобаващо място и в сърцата на своя народ. Чрез образа на митрополит Борис се насоча вниманието на младите към по-малко познатите родни светии. Провокира се тяхното желание да научат нещо повече. Ангажира се тяхната мисъл. Насърчават се да направят по-задълбочено изследване и да научат добри примери от живота им. След всичко това остава само децата да проявят своето въображение и да изобразят онова, което ги е впечатлило върху блоковия лист. Каква се вдъхнови да нарисуваш за тази изложба? Вдъхнових се да нарисувам свети Йоан Кокозел, защото той е музикална личност и е бил непоколебим в това, което прави. Колко време ти отне да го изобразиш върху листа и за какво друго си мислеше, докато рисуваше? Първо скицата я направих за около половин един час и след това за още един час отсветих. Защо реши да се включиш в тази изложба, посветена на българските светци? Първо много обичам да рисувам и второ, защото българските светци са нещо много и е хубаво това. Георги Марков също участва в изложбата със своя рисунка. Въпреки затрудненията си в говора и нарушенията в слуха, има дарбата да рисува. Често остава сам с моливите, за да изрази своите чувства чрез тях. Миналата година е имало много повече участници в изложбата, но само като бройка, не и като качество, казаха от митрополията. Всички потрудили се получиха на раздяла молитвеник, химикал и икона на свети Серафим Софийски, лично от него високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим, който им пожела да продължават да творят, да се учат и да се украсяват с добродетели по примера на нашите светии.